станем шампиони. Въпреки всичките несправедливости, които се изляха върху ЦСКА, видяхте последните решения на дисциплинарната комисия. Така, доволен съм, честите на спортно-техническото ръководство на момчетата. Успяхме категорично 3 на 0. Продължаваме напред за шампионска титла и се надявам да бъдем първи. Тук при изгонването при Сол се държа доста странно. Аз вече бях, когато му казваха успокой се, успокой се. Емоциите... Не съм чул, бях горе на трибуните, но емоциите... Да, ще попитам, ще видя какво се случило, но явно емоциите дадоха лош резултат. Видяхте, че напрежението беше огромно, така че ще проверим какво се случва. Но не са приятни тези сцени, видяхте, че и публиката се настрои агресивно, така че най-важното, че победихме и взехме трите точки. Все по-добре играят. Важни са точките също. Тъй като след него кръг и друг предстоят по-директни двобои с отборите от челото, които са в класиране. И отново им честита една добра победа, която винаги в Пловдив трудно се играе. Очаквахте ли Левски да загуби от Миньор? Не, за Левски не говорим сега. Всеки може да загуби. ЦСКА как загуби? За купа, Левски за купа. Това са нормални. В Англия, в Италия има и силните губят. Важното е последната фаза да заслужено да отидем, където мястото на ЦСКА е там, в челото. Първи. Бехме разгадали много добре отбор на противника. Знаехме как играят. Малко попроменихме схемата на игра и мисля, че даде много добър резултат това нещо. Как играят против Пловдив? Каза, че сте ги разгадали. Какво сте разгадали? В смисъл, много активни бегове имаха, с много дълги топки. Разчитаха отпред да взимат топките с Карвалю и Здравко Лазаров. Ставихме ги да го правят това нещо. Биехме ги за първа топка постоянно и мисля, че се получи много добре. Рано ни отбелязаха гол и това попречи много на играта. И затова не се получи хубав матч. Видяхте, че повечето, голяма част от матча, според мен не се игра нищо. Те лежаха на земята. И така. Разбиваха вашата игра, когато се опитвахте да правите. Да. Тук при прибирането си Трисо се държа доста странно. Там има камери и понеже казаха, че е част на собственост на стадиона, могли да ви помоля да не ги предоставите? Той, наистина, аз вече бях тук, когато полицаите го успокояваха, му казаха спокойно, спокойно, бил ги напсувал и заради това. Аз нямам нищо против. Кажете на Скозунов, той ще ви ги предостави. Ако е редно, не знам. Еми, те са ваша собственост. Да не са прекалили футболистите. Минали път казахте, биеме, празнуваме, да не са прекалили с празнуването, защото едва ли един гол може да причини така, че Локомотив да не играе 90 минути. Това, което може да игра. И ми опитах. Според мен не ни позволи, нищо не ни позволи в този матч да мога да играем. Съдийството ще коментирате? Ми съдийството видяхте, че сигурно сега ще пътуват с кълбоя към София и ще се разберат. Предполагам. Съдията, настойчиво явно никой не му къса месото, ами му е добре послан. Каза, че ги е поздравил, тук нещо им каза при пребирането. Каза, че ги е поздравил, че свирили перфектно. Кой? Стойчо Младенов сега на прес-конференция. Еми, перфектно, за тях перфектно, за нас не. Според мен 90% от фаловете му беха обратни. И плюс това им позволи да лежат по 45 минути за неправилно дишане. Каквото има, всичко ще го опишем, не се притеснявай. Ти поне знаеш, че аз всичко пиша. Държеше се много така емоционално, ами, меко казвам. Напрежение. Не мога да коментирам нещо, но бъдете спокойни. Нещо не кажеш, което все пак трябва да знаем. Няма право да давам информация. Доклад ще има пред... Естествено, че има. Полицията. Не, полицията... Защо да има доклад? Или за това, което стана тук? Еми аз... Това, което станало тук, аз съм взял копия от доклада на полицията, на полицаите. Да. И ще предложа доклада към... Към моят доклад, да. За полицията не може да пише доклад. Аз съм взял доклада. Техният доклад съм го взял, да. Да. Но не мога да коментирам нищо. Наркомачета! Пички жени са братя Пачови! Дешо ни му си му от толкова грабва! Много се радвате, викахте. Ами мисля, че е заслужено. Се радваме след първата загуба от Черноморец. Бяхме така доста под напрежение, но успяхме да излеземе от, така да кажа, тази мини-криза. И с тези победи мисля, че се върнахме на победния ход.
се борим за шампионската титла. Познаш за инцидента, който се случва с твой колега? Ами не видях точно какво стана, мисля, че се сблъскаха с Дакс, но след това не видях какво стана, мисля, че е тръгнал да бия полицая, не съм много сигурен. Доста комична ситуация, която, както пак казвам, не съм много сигурен какво стана, защото не видях. Ами не мога да преценя, както казах, не видях, така че не мога да преценя, трябва да видя на повторението и след това мога да коментирам. Мисля, че и двамата имат вина в случая, защото това са глупости според мен. Юко. Коментараме за мача, взехме много важен мач за нас. И го взехме категорично с 3-0. Това е. Тактически сте били разузнали е, пас. Аз не мисля, че само нашия отбор прави това нещо. Всеки отбор гледа другите отбори и разузнава противника. Казвате, който колегите не противоречат. Не, аз не противореча, просто казвам, че всички отбори правят това. Това е да. Традиция. Да, това е нормално. Кой е виновен за червените картони? Доколкото бях, аз бях близо до ситуацията, мисля, че Присо по никакъв начин нито е ударил противника, нито нищо, не знам, съдията е преценила така. Така... Двамата артистично паднаха, така се едно с покосени от нещо. Те се знаят. Част от играта. Нормални неща. Благодаря много, всичко добро. После си вижда, че аз... Той ми удари и той иска да се прави те номера, аз ги знам. Той иска да се прави, това няма да стане. Може да гледа на записва, не съм докосван, изобщо не съм докосван. И аз не можа да разбира, защото ми изгони аз. Не знам. Така причини седята, това е него. А защо Локомотив не може да направи игра? Само радния гол ли беше причина? Как? Само радния гол ли, който получихте от ЦСКА, беше причина да не си направите вашата игра? Еми, не знам, днеска нещо не е върви, като изгреши. Значи, кой изгреши повече и загуби мачи. Днеска случва с нас. Нека, трябва да забрави този матч по най-бързия начин. Има доста важни матчи и ние трябва да гледаме напред, трябва да се дигам за серията, защото има и други матчи. Честно, не си видял тук? Не съм виждал. Не, аз беше вънка. Аз беше вънка. 10 секунди. Вие може пак да гледа на записта. Аз беше вънка с нашия администратор, с Силков Ена. Вие може да гледате там. Не може да видя.